пъпчетата. Моето пъпче ще го яде само един човек. Да ми ядете. Кой човек ще ми яде моето пъпче? Аз ще ядем пъпчетата заедно. Така. Сведам, че ядем пъпчета. Таблетика. И аз не само. Къде нямам кой друг. Също няма да ходим и на купон утре. Ох, това ме заслепява. Ще видим ужасно. По-добре го махнем. Да, няма да ходим на купон. Моля, видим. Ще се разплача. Защо сме черно-бели? Аз бяла ли съм? О, ще се разплача. Трябва да плачем. Няма да ходим. Не мога. Така да не ме време. Пусти планета, бе! Да се избухваме и утре ще се избухваме още повече. Къде е университет в мене? Така наречено дистанционно. Да. Къде си, бе? Чакай да слушай това да го видя. Как да има? Да. Ами да ти кажа го няма. Е, там за чантата е 100% съм сигурна. Там е да. Знае. Планета! Ще се боря този гълъб. Планета. Това е лебедовия лебед. Вау, брат, дори съм. Ти бих ли изкарвам лебедовия лебед. Все едно какво съм. Утре така ще бъде. Следнах ли това? Я го сравни. Казах, ще не яде пъпчетата. Не, няма да не ядеш пъпчетата. Моят пъпче къде? Аз имам блок. И аз, ай, спрегам.